Здравейте, пред вас е Acer Aspire 5736. Един лаптоп, с който ще сте продуктивни в работата си, ще се забавлявате и ще се насладите на мултимедийните си приложения. Лаптопът е оборудван с интелски процесор на 2,3 ГHz с 1 МБ L2 кеш. Паметта е DDR3, може да се разшири до 4 ГБ. Хард дисковете, с които се предлагат конфигурациите, са между 250 и 640 гигабайтови. Дисплеят е 15,6 инчов, High Definition, 1366 по 768 резолюция с LED подсветка, т.е. светодиоди и съотношение 16 към 9. Видеокартата е Intel 4500M, която позволява да се гледат High Definition филми, да се играят игри, т.е. става за дома, става за работа. Не най-новите игри по никакъв начин. Wireless е N-стандарт, най-модерния. Някои конфигурации имат Bluetooth. Картовия четец е 2 в 1, Secure Digital и AMC карти. Имат 3 USB порта, HDMI за връзване към LCD и плазма телевизори, външен дисплей, VGA порт, вход за слушалки и микрофон, както и LAN порт. Теглото му е 2,6 кг с 6 клетъчна батерия, с която лаптопът издържа до 3 часа и половина по спецификации на производител. Едно добро решение на добра цена. От Acer, както винаги, ни показаха един добър продукт. Това от нас. За цени и спецификации можете да погледнете на нашия сайт.